Марти, какво става? Защо вървиш така притеснен? Ох, Илянка, не питай. По цял ден телефона ми звъни, че съм направил някаква беля. Ало, мамо? Да, да. Да, аз бях. Да, тостера. Да, извинявай. Чакай, тата ми звъни. Ало, тате? Да, ами колелото сигурно е в гаража. Чакай, баба ми звъни. Ало, бабо? Сготвила си палачинки. Идвам. Помогни, каква беля голяма отново сътвори.